Добър вечер, колега Буго Евленски. Здравейте. Вие направихте една прогноза в вашето предаване по отношение на позицията на Русия с сваления малайзийски самолет в Донбас. Ние надълго и нашироко коментирахме политическото значение на днешното руско вето в Съвета за сигурност. Да говорим сега за тези наистина два трагични случая на Донбас и с изчезналия в океана малайзийски самолет. Възможно ли е да не бъде намерена истината и за двата случая? Поне според мен истината до голяма степен вече е известна. И той и в двата случая. Поредното доказателство буквално изплува край бреговете на Реюнион за първия случай с изчезналия самолет на малайзийските авиолинии. За мен почти няма съмнение, че тази част, която беше намерена в последните дни, е част от този Боинг 777. И това само ще допринесе за по-бързото разплитане на случая. Дали обаче машината ще бъде намерена скоро? По-скоро не. А не е ли твърде далеч намерена тази отломка? Защото тя наистина е твърде далеч, но е много интересно да разгледам океанските течения в този район. И всъщност доста експерти предрекоха, че точно това може да се случи. Причината то да се случва е в материалите, от които са изградени съвременните самолети, включително този и включително този елемент. Става въпрос за задкрилка от вътрешната част на крилото, която е до голяма степен изградена от композитни материали. Т.е. те са леки и по-лесно могат да бъдат придвижвани в водата. Няма да изплуват на повърхността, разбира се, но теченията, които са достатъчно силни в този регион на океана, могат съвсем спокойно да пренесат тези части. Вече започнаха и различни изследователи, включително от космическите агенции на Съединените щати и на Европейския съюз, да правят анализи как и за колко време частите биха могли да преминат през цялото това разстояние. И се оказва, че в рамките на този период от около година и 4-5 месеца това е напълно възможно да се случи. Така че случая на път да бъде разплетен, но ще отнеме още много време, може би още години, докато бъдат намерени по-съществени доказателства и остатъци от този. А при положение, че черната кутия явно няма да бъде намерена, това как би... Поне ще бъде изключително трудно, защото в Индийския океан, особено в по-южните му части, дълбочината на океана достига до 8-9 км. Между 3 и 8 км всъщност е по-коректно да кажем, така че кутиите могат да бъдат навсякъде. Те са от елементите изградени повече от метал, т.е. са тежки, биха потънали на дъното. Вероятността те изобщо да не бъдат намерени също е много голяма според мен. И сега, ако се върнем на другия малайзийски самолет, кадри имаме от неговото крушение, неговото разбиване, след като беше обстрелян с ракета Бук. Какво? Русия, както каза и Елена Поптодорова, почти призна, че има причастност, след като не иска международно разследване. А там какво казва холандския доклад и не само той? Има вече предварителни заключения по разследването и предварителните заключения са почти категорични, че става дума за сваляне на самолета от ракета Бук, изстреляна от точно определено място, селцето Снижне, в което пък към този момент има много доказателства, че са се намирали именно части на сепаратистите и именно платформа с 4 ракети Бук е била дислоцирана в този район, буквално часове преди свалянето на самолета. Много интересен анализ направихме в нашото предаване Авиошоу, което може да се свали от сайта на България On Air, как са се развивали действията на разследващите през последната една година и какви са заключенията. Там показваме интересни кадри за липсващата ракета, която е била изстреляна, как тази установка се придвижва по шосетата на Украина. За мен нещата са категорични. Самолетът е свален, той е свален от сепаратистите, и някой трябва да понесе отговорността за това. Но, както казахте и в началото, ние предрекохме, че най-вероятно Русия ще бойкотира един подобен трибунал, в който да се търси отговорност. Да. Това беше поредното вето в Съвета за сигурност. Изобщо това е политиката апропо на Русия в последната година и половина в Съвета. Много ви благодаря, Александър Богоевленски, колегата Богоевленски, с коментар за двете драми с малайзийски самолети.